Имало е дни, в които нямах нищо. Имало е нощи, в които мислех прекалено много. Питах се: Тиграджи, welcome to future. Разбира се, ще запазя идеята, но ще направя редовете по-къси, римите по-естествени, повторенията по-незабележими и текста по-хаотичен, така че да звучи като цял рап, а не като разтеглена песен. Боли ме зъб, не ми се спи. Гледам тавана, таван мълчи. Таван е тъмно, вътре е шум. Главата ми има някакъв бум. Телефонът звъни, не знам кой е. Дигам го бавно. Ало, твое. Кой е моя? Това, какво? Всичко. После затваря. Добре! Няма проблем, само зъбът пак ме рее. Туп, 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 туп. Влизам в бита, ме знам къде. Няма посока, няма добре. Мръсен пут, мръсен въздух, мръсен бас, мръсен шум. Гадно ми е за вас, не питай защо. Може би просто така ми е. Ставам от леглото, пода е крив. Чехълът ми липсва, другия е жив. Отивам до кухнята, отварям хладилник. Вътре има човек, казва: аз съм владетел. На какво? На зиренето, махай се. Не мога. Защо? Аз съм вътре. Затварям вратата, пак я отварям. Няма никой, само кашкавал. Поглеждам го, кашкавалът ме гледа. Мамка му затварям пак, правя си кафе. Кафето е студено, слагам го в микровълновата. Микровълновата казва: не. Какво не? Не. Не. Пия го студено, само как? Туп. Аз мутне. Зама. Не. Това е лична вълна. Боли ме зъб, ама битът върви. Гадно ми е, не ме питай, нали? Боли ме зъб, главата ми бучи. Вие сте там, а нещо ме дръзне. Знам кой, не знам защо, не знам къде, не знам какво. Само бас, само дим, само шум, само ритъм. Излизам навън, въне вода, вали картофи. Един пака пребрен, извинявай, ти говориш понякога. Зацувалиш, не знам къде отиваш, на нагоре, но падаш. Това е бадемът, картофът се трегва. Аз продължавам на ъгъла, има човек, продава невидими обувки. Колко? 3 лева. Пите се на краката ти, погава в камелищата, не там къде не знам. Здобе ми е, задна се, пулс сме, аз псувам, звът пулсира, баса влиза. Улици, защо точно аз? Имало е дни, в които нямах нищо. Имало е нощи, в които мислех прекалено много. Питах се: Тиграджи, welcome to future. Защо точно аз? Защо пак аз? Защо трябва да е толкова трудна? После разбрах, защото лесното не изгражда характер. Всеки може безсъден, когато всъщно върви. Всеки може безсъжнив, когато има пари. Всеки може пък така отварям. Имало е дни, в които нямах нищо. Имало е нощи, в които мислех прекалено много. Питах се: а що точно аз? Защо пак аз? Защо трябва да е толкова трудно? После разбрах, защото лесното не изгражда характер. Всеки може да е силен, когато всъщно върви. Всеки може да съжмива, когато има пари. Всеки може пък така отварям. Защо пак аз? Защо трябва да е толкова трудно? После разбрах, стъпа лесното не разгражда характер. Всеки може да е силен, когато всъщно върви. Всеки може да съжмива, когато има пари. Всеки може да така отварям.